В даден момент от живота си всеки от нас търси промяна. Понякога тя идва от преживявания, хора или събития, но често от една единствена книга, която ни кара да погледнем на света по различен начин. Кои книги могат да преобразят мисленето ни? Самосъвършенстването, силата на настоящето, мотивация и успехи, богат татко, беден татко, духовно израстване, 4 споразумения, психология и емоции, даровете на съвършенството, личностна трансформация също. Как една книга промени живота ми? Тук може да споделиш своя личен опит, коя книга те е накарала да погледнеш на света по нов начин и какво си научила от нея. За да изберем правилната книга, намери темата, която те вълнува. Чети препоръки от хората, които те вдъхновяват. Започни с малки стъпки. 10 страници на ден могат да променят живота ти. А ти, коя книга би препоръчала? Сподели коментарите.